Време е да поканя при нас управителката на този Денс Хол клуб. Тя усилено се занимава с спорт и е решила да превърне тези си умения в бизнес. Нека посрещнем Миглена Миткова. Опа! Здравей, Миглена! Заповядайте. Леко се поразпаднах аз. Е така. Това ми беше много интересно. Е така, едно момиче е така танцуваше някакси. Да. Малко са ми тесни панталоните и не мога да направя това движение. Какви са тези танци? Това е Денс Хол. Защото е в хола ли? Това е, така да се каже, произхода му от Ямайка. Това е танц, който е популярен по-скоро в Щатите. Ямайка е много популярен. В Европа така не е много разпространено. В България няма. Само сте вие? Да, значи това може да добият представа хората от клиповете на Шон Пол, примерно. Той е най-популярният денсхол изпълнител. Всъщност това, което се прави в неговите клипове, е този вид танци. И тъй като аз съм голям почитател, реших все пак да направя такова нещо. Извадих късмет, че се запознах с момиче, което също се интересува, което също е така почитателка и се занимава от дълги години, изучава ги, така да се каже, учи се сама, гледа записи, споделя впечатления с други хора, които имат сходни интереси. И така да се каже, се намерихме и решихме да го направим в тази зала. Точно когато аз реших да започна да се занимавам с това, да си открия такова заведение, в което да има танци, аеробика, и се запознах с нея и решихме да го направим също. И го направихте? И го направихме, има ли много хора, които да посещават? За сега не е много популярно, тъй като ние сега тепърва започваме. От колко време този клуб съществува? Ами месец и половина, два. Той е съвсем пресен, да. Като някаква пресна манджичка. Абсолютно, да. Той е съвсем пресен. От съвсем скоро се занимаваме и така развиваме се. Мога да кажа, че доста успешно, въпреки че не можем да разчитаме на много голям успех първите месеци, но мога да кажа, че има интерес. На хората им харесва, идват, връщат се, посещават всичко, което имат възможност да посетят, защото има така голям избор, така да се каже. Хората искат, им е интересно, има не всичко знаят какво посещават и вече като си изберат нещо, ходят на едно, две, три неща. Така, че... А вие само от любовта към тези танци ли решите така да се занимавате с това вече професионално? Не, в интерес на истината аз започнах от съвсем другаде. Тоест аз си работя по принцип на пълен работен ден и като странично занимание започнах да спортувам преди доста години. Започнах да се занимавам с бокс, тайбо и така нататък. И ходех си така любителски. За кеф, да. После, след като реших, че състезателната кариера в бокса не е за мен, станах съдия по бокс и продължих да се занимавам с този спорт вече така по-любителски. Отказах се от състезателните си мечти, защото там вече се изиска много силна психика, не е само техника. Продължих да си тренирам, продължих да ходя също така на тайбо. Намерих една зала, която беше много близко до мястото, където живея, и там ходих много време, при което един ден инструкторката ми каза: ти защо не станеш инструктор по тайбо?
И аз викам, защо не? И тя вика, знаеш ли колко малко жени има, които водят такива занимания и де-факто наистина са тренирали бокс или кикбокс. Повечето, нали така, има, разбира се, има тайкондистки и тайкондисти. Мъжете основно са кикбоксьори, каратисти и така нататък. И реших да се занимавам с тайбо. Изкарах курс, въпреки че не винаги е нужно, по-скоро трябва да имаш понятие така да си ентузиазиран, но аз реших да се квалифицирам все пак, за да не бъда неподготвена. Изкарах курс, започнах да водя тренировки, така отвори ми се възможност и след време реших да го превърна, един вид аз си превърнах хобито в приход. Печели ли се от Печели се, да, може да се издържа. Ние сега, разбира се, може да се похвалим за първия месец с това, но има така изгледи да се издържаме. Печели се, защото хората мислят за здравето си. Това винаги ще е така. Тези танци за какво се правят? За отслабване ли? За гъвкавост ли? Всеки може да избере своята причина да посещава и заниманията и какви занимания да посещава. Ние затова предлагаме така голям избор, за да може всеки да избере дали иска просто да си поиграе след работа, да се разтовари от стреса, да си поскачка. Примерно имаме народни танци. Много голям интерес има към тях, защото хората в интерес на истината търсят българското и аз съм много приятно изненадана. И си така идва да си поиграят, да си изиграят едно хоро след работа, да се разтоварят. Други искат да отслабнат, те търсят вече я по-активни занимания или по-оформящи. Трети искат да съчетаят и двете, примерно едновременно да се разкършат, така и да постигнат някакъв резултат. Светомир, ти би ли ударила една ръченичка след така 10-15 кафета на ден? 10-15, чак много Тогава вече ще трябва да изиграе една ръченичка. С удоволствие. Едно хорце право. Хорце право, ръченица, криво хоро, дайчево, пайдушко и така. Много сме хора. Първо хапваме. Не, първо пиеме кафе, после хапваме и после танцуваме. И аз започнах дори да ходя на народни танци. Много хубаво. Просто е много зареждащо е. Хората всички в една група. Смисъл така някак си ги сплотява, все пак захванати за ръце. Много сплотяващ ефект има. И аз много обичам да играя, особено ръченицата. Страхотно и като научиш нещо ново, така с ентусиазъм се запалваш още повече, искаш да го покажеш на другите и така много е приятно. А какви са повече там хората, мъже или жени? Основно жени. Основно жени? Много малко мъже имаме, може би един-двама до момента. За цвят? Да, и те са на народните танци. На другите посещения някакси мъжете са малко стресирани да посещават такива занимания, може би с идеята, че са женски занимания. Така ли? Ти мислиш ли така? Не. Че са типично женски тия хорца? В интерес на истината, тайбото в другите страни, в Европа и в Щатите е много популярно сред мъжете. Смисъл, много популярно, не там за мъжете, но популярно, да. Срещат се, ходят, тренират. Тук някак си е такава нагласата, че това са женски работи и жените да си се оправят с тях. Ние си отиваме в фитнеса и там си, примерно, блъскаме с извинение за израза. Това е нагласата тук. Аз съм я забелязала. Не знам дали ще се промени. Ти не също ли мени? Всичко се променя според мен. Просто по-бавно се случват при нас нещата, както за жалост във всичко. Въпроси на менталитета. До голяма степен е въпрос на менталитет. Ти умееш ли, скъпа моя червена рокличка, да играеш българско хоро? Умееш ли ръченица? Ами, за съжаление, не. Признавам си, сега имам възможност, да. Бързо там в Денс хол беше, нали? Денс хол. Аз къщи мога ли си спрет на един Денс хол в хола? Много трудна работа. За смисъл, че първо, че е нужно пространство. Второто, защо точно Денс хол? Какво значи това? Това е точно този стил музика. Значи това е моят любим стил музика, така да се каже. Аз така съм се запалила преди много години. Харесвам ми ритъма, харесват ми танците и реших така да го направя. Първото, което е буквално преведено, означава зала за танци.
Второто, което е, това е стила, който харесвам и някак си ми хареса съчетанието. Аз правя нещо, което ми харесва, трябва да се казва по начин, по който на мен ми харесва. И за това така реших да го направя и извадих и късмета да намеря и човек, който да води такива занимания, което до сега го няма. В смисъл, аз поне не съм запозната да го има изобщо някъде в България. А важна ли е там екипната работа? Навсякъде е важна екипната работа, но най-важно е инструктора да умее да предразполага с каквото и да е занимание. Инструктора да умее да предразполага хората да се отпуснат и да им е забавно. Да ги запали. Да ги запали, да, защото хората искат, дори когато се поддържат, искат те да изпитват някакво удоволствие от това, защото иначе доскучава, трудно се ентусиазира човек, трудно... И лесно може да се откаже. Лесно може да се откаже, да. Или почва, примерно, ходи няколко пъти, след което почва да си намира причини и така. Да. Скъпи зрители, след малко ще ви срещна с един социолог, който преподава кризисен мениджмент и PR. Останете с нас, за да чуете какво ще ни сподели той. Здравейте отново! Вие сте с следобедното ток-шоу на ТВ7 споделено с Камелия. Днес си говорим за различните начини да забогатееш във време на криза. Тук до мен са Цветомир Генчев, Сандра Алексиева и Миглена Миткова. С нас вече е и доцент доктор Чавдар Христов, социолог и преподавател в Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Сега, науката за бизнеса сега какво мисли? Науката за бизнеса. Аз мисля, че тези млади хора, които споделиха своя опит, всъщност са една илюстрация за тази наука за бизнеса. И по-скоро една илюстрация как наистина един човек млад, а може и не съвсем млад, разбира се, да успее в една ситуация, която не е благоприятна. Нещото, което би трябвало веднага да ни направи впечатление, какво отличава тези млади хора тук? Ами те мислят. Че първото и най-важно условие е човек да мисли. Креативни са също. Така, разбира се. Има още нещо важно, което те го демонстрираха, че те имат основа, имат база. Те знаят. Те са натрупали знания и в един момент тези знания са ги реализирали. Всеки по различен начин, разбира се. Да видиш шанс. Това е умение. Защото шансът често пъти минава покрай нас и ние не му обръщаме внимание. Пропускаме го. Точно така е. Вижда шанса и прави това, което трябва. Друг продължава традицията, обаче тази традиция той така доизгражда, използвайки... Развива, използвайки нещо, което е изключително модерно, изключително пригодно, както младата госпожица е направила. Да, защото... Писание вече е в интернет. Точно така. И с една многобройна публика, която влиза всеки ден, използва силата на социалните мрежи. Ние всички сме свидетели какво може да направи една социална мрежа, особено в момента, но да не отиваме там в тази тежка област, наречена политика. Ето 50 хиляди аз чух. 50 хиляди, това са страшно много хора. Което е невероятно. И то за кратък период. 4 месеца. Да, това са много е супер. хора. Ама това означава, че някой е помислил как може да стане. А важно ли е човек да... А пък, другия, само секунда, а пък госпожицата какво прави? Тя превръща хобито си в печеливш бизнес. Ето това също е умение. Че тук говорим за един талант да изгражда стратегия. Лична, персонална стратегия и то печеливша стратегия. А важно ли е човек наистина да обича с това, което се занимава, или просто да усети къде има ниша на пазара и да направи според мен задължително условие, аз мисля, че и четиримата тук присъстващи обичат това, което правят. И това е много важно.